сега възко следва въпроса, добре да е агентите, как ще регулират за този въпрос? Това е тук и трябва да си върши в момента. Ти трябва да е тактичен. Иначе трябва да го затича, да обикаля, да ви дава бюлетини, да обяснява, да прави събрания, това е много рано. Когато има ентусиасти, това да го правят, това е добре. В много случаи тези хора трябва да бъдат възметени за тази система. Говорите за такова възметяване. Следващото, което истинската корупция, къде е генерира. Да речем на тази маса, не хора, които сте спечелили сега и тук. Да речем една фирма, общинска, тя да си ти разделя какво. И процентно, една фирма, тя да ти казва, значи тази фирма, аз ти казвам, че аз съм фирма, едната пак си по един от другите, утре има обществена поръчка. Е така.